Имам удоволствието да представя в Cryptid Art Space изложбата си Garbage Pail Kido по покана на Явор Боянов, с който се познаваме от много време. Много също така мислех върху изложбата, защото пространството е специфично, показва определен тип изкуство. Аз съм по-известен като автор с Cuteness Art, така че ми беше малко особено да подходя към това предизвикателство за мен. Но пък не бе особено и трудно, защото пък от друга страна създавам character дизайн, типажи на герои, които развивам. Един от тях е Кидо, а пък Garbage Pail Kids в оригинал, това са мини колекционерски карти, които аз от малък събирам, които реших да използвам и в тях да вкарам моя типаж Кидо, както обикновено съм правил с всякакви други предходни изображения. Garbage Pail Kids в оригинал, сега вече Kido, са серия произведения, специално направени за Cryptid Art Space, принтове, живопис, скулптура, обекти, както и серия мерчандайз, тениски, стикери, значки и други такива. В работата си върху тях работя около година. Продължение на година ги развивам, като най-любимите ми от тях, защото те са около 600 различни разновидности. В изложбата представям и оригинални картички, стикери с тези изображения. Моята интерпретация може да видите в 13 творби в пространството на Cryptid Art Space.